Днес на тази пресконференция обявяваме концепцията за създаване на експертен съвет за икономически анализи. С работата си този съвет силно вярвам, че ще допринесе в бъдеще да се взимат по-добри решения, решения, които се основават на задълбочена икономическа експертиза, които отговарят на тенденциите в модерната икономическа наука, които стъпват на първо място на експертиза, която е политически независима и необвързана, не е мнението на някоя институция, а е мнението на експерти с международен опит, реноме и идващи от академичната сфера. Целта на този съвет, такива съвети има в цяла Европа и в редица други страни, ще бъде да изготвя независими публикации и становища по ключови за българското общество теми и въпроси, да предлага и да дава решения, практики от други страни за по-успешното и по-добро развитие на българската икономика, за това как да се справяме с предизвикателствата на 21 век. Той ще има консултативен характер и ще включва уважавани академични икономисти, както казах, българи, не само българи, от български университети, от чужбина. Последната, може би, една година дискутираме, обмисляме как това нещо да се случи в България, именно поради факта, че от опита ни, академичния ни опит в чужбина, сме видяли, че такива структури, независими структури, функционират по цял свят. Такъв съвет ще ни помага да взимаме по-добри решения в бъдещето, да информираме българските граждани по всички тези теми, които в момента виждаме толкова много преосмисляне. По този начин българското общество и българските медии ще бъдат по-добре информирани за текущите дебати. Почерпили сме опит от подобни съвети в Германия, така наречения съвет на мъдреците, съвета във Франция. Имахме няколко разговора с Филип Мартен и Агнес Бенаси-Кюре. Това са предишните и по-предишния председател на Френския съвет за икономически анализи. Обменихме опит и с други такива институции. Отчасти черпим опит и от една комисия, която президента Макрон създаде в Франция, която събра водещите френски икономисти и им зададе задачата: кажете ни какви са проблемите пред френската икономика и какви са решенията. Пред нас има много изпитания в момента и е нужно да повишим дебата и информираността на българските институции и българските граждани по тези изпитания. Всъщност ние трябва да се съсредоточим върху това да сме адекватни на времето, да търсим политическите и икономически решения, които отговарят на 21 век. Аз съм уверен, че с тези много реномирани български експерти това ще може да се случва по-добре в идните години. Вярваме, че можем да създадем един добре работещ експертен съвет, който да остави положителен отпечатък в България. Съветът ще има три основни цели. На първо място, разбира се, са икономическите анализи, които ние ще изготвяме по отношение на процесите в българската икономика. За тази цел ще използваме различни модерни количествени, какво значи това? Значи това са модели, методологии и модели, които са силно математически повлияни, количествени методологии и модели, с които членовете на съвета имат богат опит от тяхната академична кариера. Това звучи може би много теоретично, ние ще вземем тези анализи, тези методологии, които вече съществуват, но ще ги подплатим с възможно най-богатите и детайлни български данни. И ще също вземем под внимание българския институционален контекст и детайли за тези анализи. Затова наистина тези анализи, целта им е да бъдат наистина фокусирани върху българската икономика, върху процесите, които се случват в българската икономика, но да бъдат използвайки методологии, които са cutting edge, така да го наричам. Тези анализи ще служат като база за изготвяне на становища и препоръки за различни политики от членовете на съвета, като целта е подобряване на функционирането на българската икономика и, надяваме се, подобряване на благосъстоянието на българското общество. Съставът на съвета, идеята е той да се обновява в известна степен на всеки 3 години, с нови представители на академичната общност, страната и чужбина. Също където е възможно, съвета ще си сътрудничи с
други международно признати икономисти, които ще бъдат в ролята на външни съавтори на нашите анализи и становища. Третия начин, по който ще се опитаме да приобщим икономисти от чужбина, е да организираме ежегодна конференция в България с висок академичен стандарт. На трето място, съвета ще служи като канал за трансфер на икономически и статистически знания и умения към талантливи и мотивирани български студенти, чрез потенциално взаимодействие и съместна работа между членовете на съвета и стипендианти в Националния статистически институт и Българската народна банка.